И здравейте, аз съм MySelfless, а това е едно информативно видео относно снимането. Искам да кажа, че а, нали, както се вижда в банера ми, нали, видео, когато мога, то си е така, не означава, че всеки ден ще правя видеа. Аз не се опитвам всеки възможен момент да има клип, обаче както знаете, училище и аз съм втора смяна. Сутрин уча и съм на рехабилитации. Вечер се прибирам късно. След това малко излизам от време на време така. И почивам. И не са много добри обстоятелствата за снимане. И най-вероятно ще има така по-рядко клипове, примерно през ден, през два. Но ще се старая, нали, да качвам възможно, всеки възможен момент, когато мога, ще записвам. Обработката после е лесна. И като цяло, да, сега намерих време поне да запиша това видео. Записал съм едно Skywars, което най-вероятно ще го видите днес вечерта или утре сутринта, т.е. днес не знам коя дата сме. Или вечерта на 26 или сутринта на 27 февруари. Това, което искам да кажа другото за уикендите. Уикендите също ще са така по-често ще има по-рядко ще има клипове, защото събота и неделя и понякога петък, това е времето, в което мога да се видя с приятелите си. Нямам приятели. Но имам предвид, че тогава излизам, защото те всички са първа смяна и аз като се прибера оставам примерно за половина един час и след това те се прибират. И като цяло това е, което исках да кажа. Както виждате, слаб съм на PvP. Но да, това ми беше загрявка преди да игра малко Survival Games. Не знам дали ще има клип, но ще видим, ако успея ще снимам. Това беше всичко, което исках да ви кажа. Надявам се да ме разберете. Също така, през времето, което не снимам, само игра CS, не игра нищо друго. Просто, не знам, много се заребих по CS. Защото искам малко да ранкъпна, защото, нали, както знаете, оправиха ранкинг система. И сега пак трябва да се връщам към Master Guardian. Ей! Също така, искате ли да снимам на CS? Смисъл, понеже това клипче, дето го качих там за CS, не беше много, там по-точно за лигата, не беше много, нали, за лига. Плюс и аз много не игра. Сега искам да ви питам, нали, дали искате да игра CS, мога да снимам. Нали, като може да снимам цяла игра, мога и да правя така, примерно 5-10 минути някакви funny moments. Нали, кой не обича funny moments, макар че просто аз съм слаб и няма да се получат хубави funny moments. Ще има от време на време, но да. Това беше всичко, надявам се да ме разберете. Аз бях MySelfless, пишете в коментарите, нали, какво е вашето мнение, някакви други предложения, албала. Пишете какво ви е на ума. Ще ви отговоря веднага. В смисъл, веднага когато седна ще ви отговоря, ще си пиша с вас, не ми пречи. Да, ще се видим в следващото видео.